Тайничко се надявах да ми изпратят пратка с новите червила от Maybelline Teddy Tint, защото им бях хвърлила око. Сега ще ги тестваме заедно. Този е прекалено розов. Ето тук пише, че с наслагване може да получите по-наситен нюанс. Също става и като руж. Вижте колко е красив. Чакайте да сложим малко и като руж. Много добре. Този цвят е разкошен. Този е прасковен. Пишете долу в коментарите кой цвят на вас най-много ви допадна. Наистина имат плюшена текстура. Толкова леко се усеща, толкова гладко на устните. Страхотни са. Хайде да пробваме и този лилавият. Просто не знам кой цвят да избера. Те всички ми харесват. По-леко усещане на матово червило не съм усещала някога.